Независимият кандидат за общински съветник, фармацевтът Иван Озунов, подаде жалба до административен съд Враца. Според него големият брой недействителни бюлетини е предпоставка за нередности при отчитането на изборните резултати. Реших да подам жалба не за да бъда въдворен като общински съветник, а просто за да мога морално пред моите избиратели, които са били 370 човека гласували за мене по официални данни, да им докажа, че има някаква грешка, в кавички грешка. Аз съм морално длъжен да кажа на тези хора, видях, че вие сте гласували за мен и трябва да разбера защо аз съм извън играта. Административният съд обаче изисква доказателствен материал към подадената от него жалба, който фармацевтът на практика не може да предостави. Враца 22 000 човека официално са гласували за общински съветници. 5600 са недействителните бюлетини. А административният съд, което е правилно казано, казва, че иска доказателствен материал. Сиреч аз в секция Х, Y, Z да имам съмнения, които да бъдат документирани, за да могат да бъдат анализирани съответните гласове. Според Иван Озунов, големият брой недействителни бюлетини са сигнал за нередност при отчитането на гласовете. Но въпреки това, след като липсват доказателства, според законовите изисквания нередности няма. И така, уважаеми хора, 370 човека, които официално сте гласували за мене, аз исках да разбера, че вашия вод фактически е подменен не от мене, а от изборния кодекс. А кой ще представлява и защитава интересите на гласоподавателите на фармацевта в новосформирания общински съвет? За мен процеса и за моята жалба няма да бъде удовлетворена. Аз няма да искам жаленето по-нагоре, защото съгласно кодекса изборния, след като няма доказателства, де-факто всичко е наред. Въпреки че не участва в ръководството на града, фармацевтът възнамерява все пак да представлява своите избиратели, като в бъдеще събира техните оплаквания и проблеми и намери време и начин да ги представя лично пред общинския съвет. Озунов апелира към врачани да изискват от своите управляващи не само компетентност, но и християнски добродетели и възпитание.